Здравейте, аз съм Шерох Хекс и както виждате днес играме Lifeless, това е една нова survival игра с зомбита. Та просто реших да я пробвам и днес хора започваме. Надявам се да ви хареса, ако не ви хареса просто няма да правим поредица на нея. Та да си направим сега геройчето. За първи път игра не съм гледал нищо в интернет, така че си нямам идея. The Spartan Palans... What? Това не мога да го прочета. Planks, нещо подобно. Лизбай дъра дъра дъра, is a group of ex-military men and women who have embarrassed the new world order. They believe that virus of... Дъра, подиш. И тука... А, не, няма да бъда обикновен сивилен, така правим си такъв герой. За момента нямам идея защо нямам звук. Играта по принцип има звук. До сега търъникаше нещо. Просто явно е спирал звука, няма идея. Добре, виждате има сървърчета с пинг, имаме кой ще ни е с най-малък пинг. Играта е само мултиплеер, така че Enter World, влизаме тук. Joining Server и да видим какво ще направим. Трябва да запомним в кой сервер сме, да може всеки път да играем в него, ако съответно искате да продължим на тази игра. Мисля, че тя да подобява нещо като Хизи, Дейзи, тия игри. Друго, коя беше такава. Нямам идея, само единствено ме дразни, че играта не може да се включи на фулскрин, поне на мен не ми трябва на фулскрин. В момента игра на Windows Mod, което е малко отвратително. Но свиква се, защото всеки път като ауто табна и то ми става малък Windows Mod и трябва всеки път да си го решлявам. Но все това сега само да видим какво ще стане като зареди. Добре, след като ми зареди играта стана на full screen, което е изключително готино. Не знам никакви настройки, така че да имаме поне keybindingите. Double space jump, left control се краучва. Прон с Z, walk, spirit shift, в тази музика. Drop, third person interact, reload, double flashlight, open inventory, open map, добре. Така. Така, ходиме бавно. Нямам идея на какви настройки игра играта. Видео. Епик, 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 всичко е епик, да. Супер. Това е инвентарни, както виждате нямаме нищо за сега, никакви оръжия. Това е картата, както виждате отляво на нас. Ето на там всъщност. Има някакво село. Та музика обаче хиче ми харесва. Така. С... Това ни беше third person. Уау, аз не приличам на нищо. С кой обаче ни беше това? Фенерчето искам само да видя, защото като се стъмни... Това third person, drop item, flashlight SF. Добре. О боже. Отстрани, както виждате в ляво... Момент! Аз не съм си сложил камерата на най-подходящото място, така че... Ще я мръдна, ей така, колкото да виждате горе кръвта ми. И тия глупости. В момента си имам с OBS и затова ми е по-лесно. И от сега нататък предпочитам да снимам винаги с OBS, понеже е изключително лесно да си мърдам камера и глупости по време на игра. Защото с бандикама трябва да спирам и... Да, жалко единствено, че я втори монитора трябва да минимизирам играта и на вас това ви замръзва един вид играта и вие казвате, че лагвам, а не така. Поне на стримовете. Добре, тук да не ме хване ток само. О боже, рип стълб. За сега не съм видял зомби, да се надяваме, че няма да видим тази игра. Да, ще бъде по-интересно да видя зомби, но пък... Като за първи път не искам... О, това моля го взема, не. Музика шибана! Не е така. Други хора в сервер има ли? Няма идея. Странно. И можете куп такива игри хора. Не само тази, така че ако тази не ви хареса, просто може да пробваме с други или мога да направим някаква поредица да тестваме игри. Защото имам толкова много игри, които трябва да тествам. Просто си нямате ни идея. Може да ми видите в Steam-а колко игри имам и
просто ще паднете. Имам много такива игри, деца survival. Но просто реших да започна с тази, защото... Не знам, стори ми се поразич. Опа! Потейтус, супер, да ги взема. Имаме потейтус. Шкафчета. Канов туна, супер. Нищо. Нищо. Някое оръжие няма да излезе да намериме. Няма никакви хинтове, което малко ме затруднява, понеже... Ох, стоя звук! Това е наистина кофти. Да няма нищо наоколо и да се включи този звук. Просто това е отврат. Тук няма нищо, няма нищо. И сега как няма нищо изведнъж да ми изскочи? Аз го консумирах. Омага. Вези как го консумирах. Супер, прецаках се. As always. Глобус. Добре, имаме амуниции, но няма оръжие. Трябва да намерим оръжие. В туалетната едва ли ще има оръжие обаче? А, чекайте. Тук нещо можех да отворя. А. Нищо. Играта се нуждае от много ресърчове, което ме кефи. Намерихме още амуниции. Но нямаме отново оръжие. Скачам от тук. Ще ми свали кръв. Не мога скочиме. Тук няма да е да се включиме фенерчето. Я. Сак, който не мога да отворя. Отново амуниции. Така. Тук вече мога да скоча. Да излезем от тук и да влеземе в старата барака, в която има дърва. Има и антибиотик, супер. Той ще ми помогне ако... Ох, защо не мога да взема тази лопата? Ако някой зомби ме инфектира, да се надяваме, че няма да има такова. Охо! Тук има още много сгради, супер. Значи хубаво, че намерихме това градче сел, каквото ще да е. Няма нищо такова, моля да я подкарам. Не? Найс. Кладенец, мале ако знаете колко е гадно да видя кладенец, това за мен е отврат. Не знам само какви са тия простоти, дето ми излизат някакви бели чертички. Това е машина за дърво. Да свърваме вратата. Хоп. И сега гледате тука зомби седи и си гледат телевизия и направо. Ааа, what the fuck? Това моля да го отворя, да включа нещо то кава бала. Не. Долните шкафчета не моля да отварям. Не. Добре, най-само тия мога да отваряме. Още храна. Така, нека има. По-добре да има храна, отколкото няма. Вода обаче нямаме. И както виждате, водата започва да ми спада, което... Не знам как ще го оправя, понеже си нямам идея откъде да мога да си намеря вода. Фак. Нещо bottle water, нещо. О, хладилник, тук трябва да има напитки. Предполагам. Празен хладилник е, да фак. Кой? Няма нищо в хладилника, бе. Какви сте вие хора, мале? В туалетната. Виждам, че е изключително чисто. Няма грам муха по стените. Така, това е за навън. Да разгледаме и тук. Няма много да спринтвам. Ще гледам да си пазя спринта, като видя зомби, ако видя изобщо. А! Small water bottle. Супер. Така. Така, но няма да се дехидратираме. Оп, долното. Така, няма нищо супер. Не супер, но... Така, чоклит бар. Добре, храна има вече изключително много. Телефон! Не мога да го използвам. Моля, цъка на компа. Добре, как ще има компютър, пък няма да има хора. Странна работа. Даже и зомбита. Пат. Сега разбирам да има някакъв... зомбак, който е геймър. Ще ми изкефи. О, тия звуци, че ми харесват. Кефи ме, че не съм срещнал зомби до сега. Не от тия игри, дето срещаш зомбита просто постоянно, защото това е отврат. Това за мен не е игра. Някакво много дебилно е. Какво е това? MRI, това пък, ако знам какво е, това е някакво съкръщение. Музиката ме държи под постоянно напрежение, което е cool, но не много, за мен.
Отново. Опа, тук се чу звук, като стъпих. Може би ако вдигна врява, зомбитата ще ме чуят и ще дойдат, но не знам как да вдигна врява, така че по-добре да не вдигам. Трева в туалетната, супер, пръчка. Защо не мога да взема нищо, това ме това. Защо не мога да взема нищо да го използвам срещу зомбитата? Чакайте. Аз нямам оръжие, ако видя зомби, кой ще правя? Трябва някакво пушкало. Нищо. Доколкото знам и... Момент, къде съм сега? Охо, то на тук има още. Спартан... Така. Това е Тауари, Railroad Road. Добре. Доколкото знам и там видях коли и предполагам... Чакайте, къде са и там? Предполагам, че до колите трябва да има оръжие. Не знам защо, но винаги, поне до сега, когато съм играл такива игри, до колите има оръжие. В момента обаче не мога да интерактна колата. Та има някаква фабрика, предполагам. Играта е готина за експлорване. Малко ми е чудно как ми върви на Epic без да закъсва много. Нали, от време на време закъса лекичко, но... Така, оу... Опа. Тука предполагам, че трябва да има оръжие. Някой е такова от туалетата, бе! Някой е ползвал преди да дойда, не! Отвъртява нищо. ОМАГА! РАН! Как мога да атакувам? Екшън. Спринт. Нещо за удряне. Крауч, волк, спринт. Пуш. Is anybody here? Аз говоря ли изобщо? Слай пише. Омага. Зомбита. И то две. Аз нямам оръжие все още. Не знам как сърце не мога да ги бия. Аух. Това е много кофти, бе. Трябва да направя поне да се бия сърце. Но играта все още се прави така, че напълно разбирам. Защо не може да се бие. Така. Проблемът е, че трябва да бям, ако видя зомби. А на мен не ми се бяга, аз искам да се файтвам. Искам да ги смажа. Боже, така сянката е кофти. Оръжие. Куличка. Защо? Чувам звуци от вятър и ме плашат. Това не е от вятър. Някой плува тука. Та вода ма има нещо. Зомби, пираня. Оле боже. Не. О, още амуници. Искам оръжие обаче. Не искам само амуници. А оръжието едва ли ще се намира в един от тия шкафове. Така че... Аз просто ще изляза тука. Ще откача, ако видя зомби просто вътре в къщата. Някакво отвърче. Така. В тази сграда трябва. Та вода как се. Отврат. Ай, с този фенер не ми харесва много да ходя. Но за жало се налага. Джакет. Намерихме яке. Армор. Оооо, супер. Вече съм готин тип. О, е. Така. Снимка. Почек някакво съобщение. Знаете ли какво ще оставам шкафовете отворени? Не. А, така. Добре. Никакъв късмет с тия оръжия. Трябва да видя в нета как мога да намеря оръжия. Но за жалост няма много клипове.
Аз и така просто ресърчах да видя каква е целта на играта и какво по-точно трябва да се направи. Но за оръжие нищо не видях. Трябва да потърся по-точно само за оръжие. Че така няма да станат нещата. Добре, имам още вода, супер. Това не знам дали тази вода може да се пълни. Сега ще пина. Защото гледам, че започва да ми пада. Ще пина и да се... Опа! Кучешка храна. Meatballs. Добре. Ще пина и ще пробвам да си я рефил на водата. Да се надявам, че ще мога. Ако не мога, това ще бъде много кофти. А ако мога, просто ще видям винаги до мен да има вода. Или просто ще се хвърля във водата. Надявам се да няма такъв ефект, който да държи дрехите ми мокри и после да ми пречи. Да се надяваме. Така няма нищо добре. Аз изчезвам, значи, от тази къща. Тук мисля, че бях. Не знам се, там бях, не бях, да се махам. Достатъчно време изгубих тук. Как се маха от тук? Ох, този звук като пуснат. Така. Изключваме фенера, добре. Сега се хвърля в реката. Или каквото е това. Така отиваме към ей тази там база. И... Тъпите вълни са драли. Също сега там има нещо първо. Това бензиностанция ли е? Същото това е един град. Само че две части на него. И тази там е по-голямата част, така че... Добре, се надявам, че няма да изкочи някой зомби от водата. Аз ще моля да се напия с вода от тук. Не, той е твърде плитко. Еми добре хора, аз ще пина, пък... Е така. И... Да се надявам, че ще мога да си рефил на шишенцето. Не! Фак, шишето изчезва. Ужас. Направо отврат. Ей, това прави игрите. О май гад! Леле, чубих си нещо. Мама мия, не! Трябва ми оръжие. Не мога постоянно да бягам от зомбитата. Това ще ми изтощи много. Виждате и... Футбара вече започва да ми пада, което не е никак хубаво. Да, храна имам, но... Не желая да бягам! Оу... Фак... Още зомбита. Тук има много дърва, бе. Ако драсна една клечка, тук всичко ще... И зомби. Оу, фак. Оу, фак, аз така къде да ходя? Аз съм задънен улица. Всъщност то на картата мисля, че това са червеното са зомбитата. Дето е така заградено. А не, пише working по... Откъде да знам? Защото... Нямам идея. Ох, лошо! Нямам оръжие, има зомбита! Като скачам не ми взима стана, взима ми. Дайте ще се запътиме към Greenwood. Чакайте. Да, ще минем от тука. Не са толкова бързи зомбитата, което е готино. Тая музика, fuck it. Добре, как няма да има нито едно оръжие, то трябва да има единствено пистолети и някакъв райфъл. Трябва да има. Тук ми се струва, че бях. Или в подобна къща бях, но все тая. Видяхме, че няма нищо интересно. Оу май гад, сериозно. Сега съм на път.
Просто ще... А да, мен тук някъде ме спауна, между другото. Ако не помните. Еми, сега не очаквам малко вървене, какво да се прави. Трябва да се повърви, но трябва да бъда и на штрек. Добре, ето тук нещо има. Нещо интересно. Напротив, нещо като бежите май. Хубаво обаче, че от тук има... Так, какво трябва да бъде, бе? Пътека ли? Да. Тук има нещо. Радиоантена. Дали ще има нещо там? Ето я. Та радиоантена. Да, ако има нещо, дано не е зомби. Ако има зомби, по-добре да няма. По-добре да изобщо да не хода някакво, не знам. Шите. Вдрази ме, че като се включи картата и герой ми спира да тича. Аз съм свикнал да си тичи след това. Там и можете... Чакай... АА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  Мале хора, толкова не съм заплашил никога. Край, край. Обидвам се. Настръкнах целия. Чрез... Аз съм имал оръжие. Това е било оръжие. Кога съм го... Скапсор... ОМГ! Разбрах твърде късно. За жал за това мое оръжие. Аз изобщо не... Мислях, че това е някакво... Шоколадче ли, нали? Взех някакъв... Тов, мале... Съжалявам хора, че не се е бикнал... Ех... Гърлото ми, рип гърло. Сега, ако видя зомбита, няма да бягам. Така че, come on, зомбита, елате ми. Изобщо си нямам идея, кога съм взел... това оръжие. Но по-проблемното е, че... То май се счупи това оръжие. Би трябвало да се счупи. Което е гадно. Мрази ти игри, защото оръжие да се чупят. Така, тук се предполага, че трябва да има още нещо. Е това е! Е това е! Ей, сега ще ги направя вече на кайма. Няма как. Блока му е изключително малък, но мисля, че демиджът, с който разполага това чудо, 25, еднакво, фак. Мисля, че ще бъде много повече. Potatoes, добре, найс. Еми вече горе-долу взехме някои неща. Искам да се побия сега малко. Зомби, да. Гадното е, че... What? Защо не мога да го ударя? Oh my god! Защо трябва да съм толкова близо да го ударя? Аз съм ли... Защо има толкова малък рейндж? Oh my god, кола! Спаси ме! Теле, не. То това сваля по... МНОГО! Край! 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 Кучета! Нямам думи! А, разпълваме с айтемите ми! Имам думи! Добре, това е хитро. Но и до някъде е тъпо. Но паднаха ми нещата от инвентара. Sad story. Еми хора, ако искате, може да пробваме следващия път друга игра. Просто сега да пробваме тази следващия път друга и така да
проме горе долу всичките, накрая да направя просто едно гласуване, коя игра най-ново ви е харесала и така. Та това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви е харесало, ако така харесало, усетите при коментар и се абонирайте за моят канал, за да мислите всеки ден. Буди чак с мен, ще сме следващия клип. Чао!